Исторически забележителности в България. В България има много интересни места за туризъм. Има красива природа, планини, реки, море, археологически обекти и много исторически места. Много популярен за туристите е етнографският музей на открито Етър. Това е един квартал, който представя живота на българите от миналия век. Има красиви къщи, малки магазини и работилници на майстори. Тук можете да влезете в домовете на българите от миналото, да видите много стари предмети, да опитате традиционна българска храна. В много градове в България има етнографски музеи, но в страната има още по-стари обекти. Най-древната забележителност е пещерата Магурата. Там са открити останки от древни животни и скални рисунки от палеолита. От епохата на траките из цяла България са останали над 60 000 гробници с съкровища. Най-известното от тях е Панагюрското златно съкровище от края на IV век преди новата ера. В България има много антични и средновековни обекти. В град Пловдив се намира античният театър. Това е стар римски амфитеатър. Той е много запазен и се използва за културни събития и днес. Близо до средновековните български столици Плиска и Преслав се намира Мадърският конник. Той е средновековен барелев, изсечен на отвесна скала. Той е от 8 век и е единственият скален релеф в Европа от периода на ранното средновековие. На няколко места в страната има запазени основи на средновековни градове и крепости. Крепостта Царевец се намира на един хълм в град Велико Търново. Това е била столицата на Второто българско царство. Там има руини на средновековен град с крепостни стени, църкви и кула. По време на различни празници на това място се прави светлинно шоу, звук и светлина. Това е спектакъл с драматична музика, църковни кампани, светлинни и лазерни ефекти. Той представя историята на България. Стотици хора излизат по улиците на Велико Търново вечерта и наблюдават голямото шоу на хълма. Хората от различни туристически организации създават списък 100 национални туристически обекта. Той включва най-красивите и важни места в България, които всеки българин трябва да види. Туристите имат паспорт с този списък. Когато посетят някое място, те получават печат за името му в списъка. Наше очередное занятие подошло к концу. Надеемся, оно было полезным и познавательным. Смотрите видео и закрепляйте знания с помощью упражнений на нашем сайте strangerschool.com. До встречи на новых занятиях. Успешен день! До виждане!